Легендата разказва за герой, чието пътешествие ще го отведе до полубога Маури. Заедно те ще ни спасят. Луе, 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 луе! Маури? Многоликия! Полубог на вятъра и морето? Аз съм... Герой на хората! Какво? Всъщност съм Маури, многоликия, полубог на вятъра и морето, герой на хората. Отначало, дай. От създателите на Замръзналото кралство. Няма да тръгна на мисия с някакво детенце. Това е моето кано. И ти ще дойдеш до те. И Зоотрополис. Това не го очаквах. Океанът ми е приятел. Предстоят ни безкрайни премеждия. Какамора. Те всъщност са сладки. Отплавайте. Към непознати води. Смело напред! Маури се завърна! Смелата Ваяна. Трябва да слезем при чудовищата. Спокойно. По-дълбоко е, отколкото изглежда. Все още падам! 25 ноември в кината на 2D и 3D.